Добро утро на всички! Много често ме питате защо ставам в 5 сутринта и въобще как ставам, как се чувствам и така нататък. На първо място започвам от средата. Моята среда е един малък кръг от хора, много малък кръг от хора, страхотни бих казал, които се бутаме напред, както онзи ден казах. Всеки на всеки си помага да прогресира. И най-хубавото от цялата работа е, че всичките ставаме рано и лягаме рано. Да започнем от там. И следователно не ми се налага да виса до 100 часа вечерта. Хората ме питат, ма как се забавляваш, ма как толкова рано, ма как се лягаш в 9 часа вечерта или 10. Вижте, за всеки един забавлението е различно нещо. За едни може да е барове, за трети може да е пътуване, но за мен аз се забавлявам по мой начин. Страхотно ми е. На мен спорта ми е тип забавление. Мога да седна да вечерям, хахо-хихи да направя с близките хора ми е забавление. Мога да отида на село и да прекарам едно хубаво време с семейството, разбирате ли? И не се опитвам да се вписвам на чуждите хора забавленията или мнението или каквото и да е било. Затова е много хубаво, както казах, да си имате един малък хубав кръг от хора, които ви разбират добре, няма нужда да се обяснявате, бутате се напред един от друг, вярвате си в един от друг и всичко си става просто естествено и приятно. Така че, когато лягам на време, говорим 9-10 вечерта, въобще не ми е проблем да стана в 5 сутринта.